Здравейте, здравейте! Днеска ще класифицирам всичко, което виждате на пазара в 4 групи. Първа група. Това са удрени автомобили, тежко катастрофирали, с отворени възглавници. Ще ги познаете по цената. В диапазона до 5 години те са с около 25-30% по-евтини. А в диапазона от 5 до 8 години 50% са надолу. Разбира се, цената в България не е точно така. Цената в България не се определя точно по този критерий, но за Европа важи. Хората знаят какво изкупуват. Втора група. Най-сладката за вас. И за мен, и за всеки, който си търси използван автомобил. С технически дефекти. Но не какви да е, а дребни технически дефекти. Защото има и с сериозни за кутии, за двигатели. Там не. Там е на игравка. Технически дефект в Германия примерно се води, че не са обслужени накладките, което струва между 2... Не между 2, а до 2000 евро. Преценете си. Това са ви между 3 и 4 вноски за следващия автомобил, който решите да си купите. Затова ги махат хората. Затова втората група, втория сегмент с технически дефекти. И пак казвам нещо елементарно. Стартер да се строши. Там почват цените от 650 евро за смяна на стартер. Вие си помислете. И самия стартер 1000 евро много боли. Германеца разкарва, французина разкарва и идва някой тарикат и го взима и го стяга тук за 2-300 лева и си слага неговата яка надценка. За надценките друг път ще говорим. И така, това беше втора група. Трета група. Необслужвани автомобили. Познават се от самолет да ги гледате. Вътре са кочина, вънка са кочина. Технически също са кочина. Бягайте от такива. И четвърта група, това са автомобили с много голям пробег. Предполага се, че ресурса им е изчерпан, но не винаги. И от вас ще се очакват сериозни капиталовложения. Като кромата, дето карам. Знаех, че е на 300+, но пуста му работа. Цената. Но пък технически изрядна. Визуално изрядна. Поддържана. Но в по-големия случай трета и четвърта група почват да се комбинират. Като знаят хората, че ще ги засилват на някъде. Спират да ги обслужват. Спират да си купуват гуми. Спират да си купуват чистачки дори. И така. Всичко извън тези 4 групи е на цена около и над средната за дадената марка и модел. И съответно няма далавера. А както знаем, ние в България търсим всичко, което е на далаверка, на промоция и така нататък. Айде, стига толкова за днес. Ако ви харесва какво правя, лайк, ако не ви харесва, unlike, коментирайте, споделяйте. Ако имате желание и време, мога да огледам вашия автомобил. Ще получите безплатна диагностика, безплатен оглед. Аз получавам видеоматериал,
А всички, които гледат, ще се учат на какво да обръщат внимание.